И фокуса бяха съдомяла. Всеки пие, яде, хвърля вътре. Другия ден също измисли. Естествено, аз дори на децата вече като станаха по-големи и миех тия неща. Пепероните. Само предплакаш, ще останеш цяло, останеш препарат. Да сипа си вода в чашата, прави си мъжа. Можеш да слагаш повече препарат. Някого от водата си. Не, бе, това от водата. От машината е. Не, вкус Кой както иска. не правиш, усещаш се вкуса на препарата. Не знаеш, може би слагат много препарат. Може да слага повече препарат, защото там да обменят силки и вируси. Може би повече препарати на по-силни градуси, може би. Ами, никой не се е сетил да пусне едно допълнително изплакване. Не ги знам, но така беше. Предплаквам аз, че това препарат всеки ден да спи. Вера, това ли е може кафе? Там дето е, да, сложила съм захар. Ма и мляко има. Ай, мляко му сложих, да. Пускаш допълнително плакне, това е. Не, това не е на тази капачка. Да, нахрани ли са, маме? Ако е Не, това не е дът. Аз сядам. Дай да кажеш. Чакам чиниите да пускам съдомяната бланко. Вани, айде, на масата. На масата, защото чакам... Чувам те, бе! Чакам да пусна миялната, хайде. Чувам те ти каза, бе! Не ми говори така, бе! Вани, мама, не е, бе. Благовест, на терасата излизай. Благовест! Съжалявам, но след като не разбирате от дума, това е решение. Дай, бе, ще ти го дам, бе. Ще ти го дам, когато си сложиш слушалките. Няма, бе, айде, бе, айде. Пак ли започваме да ми дразните? Ивани на масата, трети път. Слушалките и ще го дам. Добре,